Тия стих, поетът изгражда своя отличителна мелодия. Естетическият чар на стиховете му се основава върху интимна споделителност и своеобразна образност, напомняща бароковата пишност и модерната испаноязична поезия. Тук не е само модерна. Тематичните посоки на лирическите отношения са свързани с интензивността на вътрешния живот, с психологическото отсиране на природното и цивилизационното битие, с дължимото към човешкото любов, приятелство, социално-нравствено отзивчивост. Мисля си, че това е характеристиката, която аз най-синтетично бих могъл да дам и да споделя с аудиторията, че стихотбирката на времето, доста мина време от тогава, стихотбирката на Иван Странчев всичко това, тя обозначава завръщането на лирика и за Ваня Минчева тази книга е чест за Пловдив. Антон Баев я определя като лична антология от спасени думи, мигове, състояния, пространство и време, представяща късове от разбивата си на парчета поетическа атмосфера, амфора на Пловдив. За поета са се отзвали други автори, Валери Петров, Петър Анастасов, Димитър Атанасов. Положителна оценка за постижението му дава и литературният критик от по-малък пловдивското големия Здравко Дечев. Следващи книги убеждават в достоинствата на лирическите визионерства на Иван Странчев, като аз лично мисля, че последните негови стихове си позволи да го кажа, след това да го напиша и да го фиксирам в тази книга, която е посветена на пловдивските автори, че изглежда, говоря за стиховете, пределно елегични, дори са до голяма степен, аз така ги възприемам като стихове на отчаяние, като стихове на кризата. Дали ще се съгласите и дали ще се съгласи самият автор, за мен по-конкретно няма значение, защото и дали ще ми се противопоставя автора, защото авторът не е притежател на своите стихове.